сега е изписана оценката на Евгения Павлина. Руското чудо Алина Кабаева с лента. Много неприятно начало, възел на лентата. Случка, която би трябвало да бъде санкционирана, но едва ли. Ще бъдат много строги съдиите. Между другото, лентата е едно от най-интересните съчетания на Алина Кабаева. Нещо по-различно и експресивно. Самата тя казва, че обича това съчетание, тъй като то се доближава до нейния темперамент. Алина Кабаева, родена в Ташкент. Просто нещата са ясни. За мен Алина Кабаева ще бъде европейска шампионка тук в Будапешта. Много любопитна биография има Алина Кабаева. Тя е родена в Ташкент, както вече отбелязах. Кабаева за втори път става европейска шампионка. Първия път миналата година в Порто.